Здравейте и добре дошли в моето ново YouTube видео. Аз се казвам Виктория и супер много се радвам, че гледаш това видео точно ти. Не съм качвала видео в този канал от близо 3 години. Може би и повече, не съм гледала точно. Но реших, че ми липсва да снимам видеа и да обработвам. Затова реших да обновя този канал, като ще качвам повече влогове тук. Разбира се, ще качвам и туториали, мейкъп туториал, моята рутина за лице, моята рутина за коса, как поддържам косата си, всякакви такива женски, момичешки неща. Като главно искам да се придържам този канал да е насочен към момичетата, но разбира се, няма как да няма и мъже, затова може би малко по-натам ще си говорим и за мъжки неща. Тук е моментът да ви кажа, че отскоро, от близо половин година вече живея в Германия. По-натам в някое видео може би ще ви обясня защо, ще дам повече детайли, как е тук. Ако ви имате някакви въпроси, може да ми задавате също, ще ми е интересно да отговоря в видео. И да, мисля, че това е окей като за увод за първото ми видео. Ще се радвам, ако гледате видеята ми, ако ги харесвате, защото по този начин аз ще виждам, че вие харесвате моите видеа и ще ми давате повече стимул да продължа да снимам. Разбира се, повече. Като, да. Мисля, че това е окей за начало, нали? Аз се оправям да излизам, защото трябва да отида на урок и вече съм си измила лицето и сега ще си сложа серум. Като не знам дали ви го показвам. Може би няма да ви го показвам. По-натам може да направя рутината ми за лице. Като той е свършил, може би. Окей, имам друг. Много бързо ги изразходвам, защото просто ги слагам доста често. Аз много обичам серуми, обичам лицето ми да бъде хидратирано, защото съм с много суха кожа и по принцип тя не изглежда много окей. Като е суха, изглежда лущеща се. Не ме кефи това. Затова слагам ето така серумче. Преди слънцезащита. Слагам всеки ден слънцезащита. Буквално вали ли, сняг ли вали, облачно ли е, слънчево ли е. Всеки ден слагам слънцезащита, защото немалко видеа има, в които казват, че този продукт е най-важен за нашето лице. Затова и аз го слагам. Не, че разбирам много, просто го слагам, защото казват, че е важно. И аз им вярвам. Да, сега ще сложа и слънцезащита. И това ще бъде моят грим за днес, защото не искам да се гримирам. Това ще бъде моят грим, защото не искам да се гримирам. Това беше страхотна логика. Айде още малко. Страхотна логика в едно изречение. Но да, днес просто няма да се гримираме, защото сме в онзи период от месеца, в който нищо не ни се прави, буквално нищо не ни се прави. При мен минава много тежко този период, за съжаление. Сутринта едва съм станала от леглото. Едва. Имах чувството, че съм в реанимация, но някак си пих хапче и сега съм по-окей. Но надявам се през ден да не ме боли корема, защото просто не знам как ще изкарам на училище. Утре имам много важен изпит. Трябва да го взема. Надявам се да го взема, защото не съм много сигурна в себе си. По принцип. Винаги имам някакви съмнения. Дали това го знам. Малко да дадат нещо, което не знам. Те някак да дадат нещо, което не знаеш, Виктория. Защото няма да сте го учили. Лойка. Добре. Смятам, че вече изглеждаме малко по-добре. Затова е време да потегляме към училището. Аз ще си направя ново кафе за изпът и тръгвам. Преди това ще ви покажа моят аутфит, който изглежда не много добре. Него! Имаме едно худи от Gymshark и ни къси гащи, които са такива малко по-широчки. И надолу сме си ни чорапки. И се чудя дали да си обуя чехли. Май ще е много кринч да отида така на училище, затова ще обуя кецове. Най-вероятно зелени. Адидаски. Ето това е моят аутфит изцяло.
И сега отиваме към колата и тръгвам, защото закъснявам за 10 минути, вече трябваше да съм тръгнала, ама това не е проблем. Защо стигнах и се радвам, че днес не вали, защото вчера валеше супер много. Сигурно се чуете защо юли месец, в средата съм с худи. Това е защото преди миналата седмица беше 43 градуса. Бяхме като в пустиня буквално. А сега е 15 градуса. И вали. Радвам се, както казах, че днес не вали, защото преди 2 седмици ми се случи случка. Бях на магистралата и заваля супер силен порой. Буквално нищо не виждах, чистачките ми не можеха да смогнат. И по принцип аз не обичам да шофирам, особено на дълги разстояния. Просто шофирането не е моето. Обичам повече да се возя, както може би са и повечето момичета, макар че има момичета пък, които обичат да карат. То си е до човек явно. И заваля супер силен порой. И аз си карах. Колите караха по-бързичко явно. Аз не се усетих. Не знайно защо. И продължих да си карам със същата скорост. И колата ми поднесе в една локва. То не беше локва даже. Не знам, то тук няма дупки, че да кажеш локва, ама поднесе ми колата. Е така. Супер много си изплаших в този момент. Си викам, леле, ужас. Леле, викам, сега ако стане нещо, какво правя? И да, обаче намалих малко и стигнах невредима за щастие. И днес ме беше страх да не завали отново, защото го дава цялата седмица дъжд. Но днес не валя. Вчера валя, обаче беше малко и беше окей. Но днес не. Така че съм щастлива, че днес не валя и че стигнах до училището. И да, сега се чудя дали да ходя да си взема нещо да хапна. Но аз в нас хапнах чушки с ориз. Това го пропуснах да го снимам. Не ви го снимах. Но сега се чудя дали да ходя да си взема някакъв сандвич или някакъв протеинов бар. А пък най-вероятно накрая нищо няма да си взема. И другите по принцип винаги носят нещо за обяд, така че може би ще ме черпят. Това прозвучава малко странно, ама те винаги ме черпят и аз по принцип никога не искам да си взимам от тях, ама те буквално ме карат на сила да си взема и аз си взимам и после се чувствам гузно, защото съм изяла и моето и съм опитала и техното и съм прекалила. Затова днес нищо няма да взимам, а просто ако ме черпят ще си взема. И това съм решила да направя днеска, така че айде време да потеглям към даскалото. Свърших училище и правихме упражнения за утре, защото утре е много важен ден, както ви казах. Имам изпит и познайте, не се справих добре. Не се справих добре, защото не ги разбирам. Говорят много бързо. Аз искам по-бавно, но те не. Говорят супер бързо. И на мен главно проблема ми е като имаме да слушаме нещо и да отговаряме на въпроси, защото те наистина говорят бързо и просто не мога да отделя хубаво думите. И да, много утре се надявам нещата просто да са по-лесни. За щастие няма да имаме на изпита говорене, ще имаме само слушане, писане и четене. Като мисля, че това е добре. Тук ще влизам в колата и се сещам, че дадох на госпожата един имейл и едно писмо, което тя не ми върна, а трябваше да ми го върне. Де факто аз го дадох ония ден, днес тя трябваше да ми го върне, за да видя дали мога да пиша хубаво, да знам поне дали вярно ми тече мисълта. Но тя не ми го върна и сега не знам дали е окей писането ми. Какво ще правиме? Ще се молим утре да мине. И така, потеглям към вкъщи, защото съм гладна. Черпиха ме в даскалото. Разбира се. Някаква жена беше направила някакви индийски неща. И си хапнах от тях. Бяха вкусни, определено. И да, така че си тръгвам към вкъщи. Съм си вкъщи и съм си направила едно кафе, за което нямах търпение. Уникално. Просто нямам търпение за кафето в 5:30. То вече е 6 без 15 дено.
По принцип много обичам да пия кафе. Сутрин вече гледам да пия само по едно, защото 2 ми идват повече и не искам да ми стане лошо. И затова нямам търпение за кафето в 5:30. То си ми е като след училищно кафе, просто да разпусна малко, да стане ми удоволствие. И след малко ставам да направя нещо за хапване, защото моят приятел ще си дойде и най-вероятно ще ходи на футбол. И ще му завърта някакъв тост или някакъв сандвич, за да има нещо... в стомаха, като отиде там да тича. Аз няма да ходя на тренировка, по принцип ходя на фитнес. Гледам да го правя 3 пъти в седмицата, но тази седмица ще пропуснем и всички знаем заради защо. Между другото, днес не ме е болял корема, само малко ме заболя в училището, много изпих хапче и сега не ме боли. Много ще се радвам, ако момичета, които ги боли корема по време на менструация, ми напишат как се справят с това, защото знам, че някои си взимат топъл душ, други пият чайове, аз взимам хапчета. Знам, че не е окей, но пък аз не приемам никакви други хапчета, освен тези, буквално. Нито за глава, нито за корем, нито за нищо, само единствено за менструация, като ме боли. И да, ще се радвам да напишете на вас какво ви помага при силни болки. Подчертавам силни, защото при мен наистина е нещо страшно. Имам чувство, че просто умирам, буквално. Дайте ми идея какво да правя. И да. После ще пиша домашни. Пак. Просто много ме старах за утре. Сигурно ви го повтарям за 100 път, но наистина много съм се притеснила, защото просто много бързо минава времето. Аз съм записана на интензивен немски курс и просто много бързо минава. Имам чувство, че не мога да запомня всичко и имам чувство, че се губя. Но за сега се справям. Първо ниво съм го минала и сега съм на А2. Имам тест утре. Надявам се всичко да е наред, защото просто не искам да си изложа. Може би това е в главата ми, че винаги аз трябва да си изложа или нещо ще стане. Не, няма да си изложа, ще се справя. Аз така мислех и за първия тест. Между другото, знаете ли какво стана на първия тест? Отидох на училище и точно когато слизах от колата, за да тръгна по пътя, заваля дъжд, силен дъжд, заваля. И това беше нещо като знак, че ще се справиш, да ти върви по вода. Аз така го приех и наистина се справих. Затова мисля, че този път ще стане нещо подобно и се надявам да завали дъжд. А сега ставам да направя нещо за хапване, защото увънях. Добро утро! От ден 2. Аз преди малко станах, едва се събудих, ама станах поне. Вчера не съм ви снимала след като пихме заедно кафе, защото готвих, стана късно, после седнах малко да попиша и заспах. И затова не съм ви снимала нищо интересно. Сега ще пускам пералня. Едва съм станала днес. През нощта ме болеше корема, сигурно съм ставала 2 или 3 пъти да пия хапче. Но да, не съм пила 2 или 3 пъти хапче, един път пих хапче, просто ставах няколко пъти, като прозвуча. Да, разбрах. Сега пускам пералня, като използвам отскоро ето тези кърпички, които са много хубави, много ми харесват. Много хубаво почистват дрехите и също така миришат много хубаво. Така че да, вътре изглеждат е така. По принцип това е за 2, но аз го слагаме така и си затварям очи. И така. Сега отиваме към моето любимо място, а именно кафемашината. Нямам проблем с хладилника. Целият хладилник мирише на
температурна чесън. За мен това не е проблем, защото аз много обичам чесън, но моят приятел не обича много. Даже знам, че преди време, когато имах пъпки по лицето, съм яла скелетка чесън, някъде го бях прочела и мисля, че наистина действа. Така че ако нямате проблем да ядете чесън и имате пъпки, може да го пробвате. Мисля, че ще ви помогне, поне на мен ми. И доколкото знам, той си е доста полезно да ядеш чесън. Просто аз по някой път не си напрекалявам. Обичам чесън, обичам лук, всякакви такива люти неща. Като по принцип мисля, че нормалните момичета не ядат чесън. За мен това не е никакъв проблем. Обичам всичко люто. И да, и сега най-вероятно ще трябва да чистя хладилника. Просто ужас. В нещо не мога да се събудя още. Ще изчакам пералнята да изпере и ще я простря. И после ще седна още малко да получа, защото часът е 9 и просто имам още малко време. И така че сега допивам това кафенце и ставам да мия хладилника и да простря пералнята. И ще се видим най-вероятно после. Така, извадила съм всичко. Главните неща са тук, като се надявам много да се падне някаква подобна тема. И теста да си преговоря отново, като ще имаме такъв, как се казва, мол едва ли не. И да четеме какво иска да си купя и кой си и да го пращаме където иска той. И започвам. И ще се видим след 2 часа, най-вероятно. Айде! Сега ще се обличаме, като не е студено, както вече ви казах. И ще сложа, може би, ето това. Ще сложим ето тази блуза на поло с ето такива дънки. Те са ми от Зара. По едно време ми бяха любими, вече не са ми толкова любими, но ги носи от време на време. Отдолу ще сложим един потник, бял. И надолу ще сложим New Balance 9060, като те са сиво с малко розово и ще отиват доста на тая блуза. Така че стигнах и сега вървя. Не заваля, надявах се да завали, както ви казах вчера, ама нищо. Ще се надяваме на собствения си късмет. И да, отиваме. Взела съм всичко. И така. Айде до после часа изобщо не мога да мисля. Тук що излязох. Часът е 4:10 и излязох може би малко по-рано, но като по чудо станах по-бързо готова. Очаквах да се забавя повече, даже да не ми стигне времето. Ама се справих и ми се падна тема, която бях вече писала, така че съм щастлива. Написала съм цяла страница, като имам и въпроси. Просто супер! Надявам се да съм се справила добре. Чакаме резултати сега. И вече съм свободна за лятото. Лятото започва за мен сега. Сега беше края на учебната година за мен, така че сега тръгвам към вкъщи и ще си почивам вече. Вече ще си чилвам, защото до сега само се ядосвах, че имам изпит, че няма да се справя. Вече съм си го минала. Надявам се. И да. Аз съм вкъщи и знаете ли за какво е време? За моето кафе. Направете си и вие и хайде да пием едно кафе заедно и да си клюкарим малко. Толкова е уникално просто. Това е най-любимото ми нещо. Така, за какво ще говорим сега? Сега ще си поговорим за това, защо отново искам да снимам видеа и защо ми нямаше толкова време. Нямаше ме толкова време, защото може би бях загубила мотивация да снимам. Определено това доста ми харесва и е като развлечение за мен.
Харесва ми да снимам видеа, да ги обработвам. Всякакъв такъв процес, включен с снимки, с видеа, ми доставя някакво удоволствие. Затова реших, че трябва да го възобновя отново този канал и да заснимам неща, защото напоследък се случват доста интересни неща и аз не ги заснимам и после се сещам и си казвам: ох, Виктория, добре, няма ли да е яко, ако сега го беше заснела това? И ме хваща яд и после се ядосвам, че не съм го заснела и изпадам в някаква депресия. Така че това е едната причина, поради която искам да започна отново да снимам. Просто да изляза от тази депресия, която ме хваща при мисълта, че не снимам. И разбира се, другата причина е, че това наистина ми достави удоволствие и ме прави щастлива. Затова ще започна да качвам по-често и да снимам по-различни видеа. Като, както казах вече, главно ще се придържам към влогове, ще ги снимам по няколко дни, по една седмица. Разбира се, ще има и друг тип видеа, като мейкъп туториал и подобен тип. Няма да ви казвам сега, ще видите, ако следите моят канал. И другото, което ви казах в началото на този влог, мисля, че живея вече в Германия. Живея тук от 6 месеца при моя приятел. Той е тук, мисля, че от 4 години. И да, записах немски курс тук, за което, ако ви е интересно, ще запиша друго видео, в което ще ви обясня по-подробно целият процес покрай него. И да, в момента съм на А2 и мисля, че се справям за сега добре, поне аз така мисля. Гордо се справям с живота тук, много по-спокойно, отколкото в България. Хората някакси винаги ти правят път, поздравяват те непознати. В България даже не се и поздравяваме познати, камо ли непознати. И да, всеки гледа себе си, на никой не му пука буквално за тебе, така че да. И това исках да ви кажа по-накратко. Друго в момента мисля, че не се сещам. Ако ви искате да знаете нещо по-конкретно, може да ми пишете коментар и разбира се, ще го обсъдя в следващото видео. Може да направя и също така видео, в което сте ми задавали въпроси и аз отговарям на него. Гледала съм подобен тип, така че и това ще ми бъде интересно. Да, като цяло ми искам да знам на вас какво ви се гледа, за да мога аз да бъда пълноценна за моята аудитория, която ще ме следи. Аудитория. Надявам се да не е баба, леле и мама. И по-приятел. Да. И просто напишете коментар какво на вас ви се гледа, за да знам като цяло какво да снимам. И да, друго нещо важно да се сетя, мисля, че сега няма. И ще се включа може би по-късно. Сега просто ще си изпия кафето, ще си почина и после ще направя нещо за хапване. И после ще видя дали ще ходя на фитнес или не. Ама това ще го видим после, така че сега айде, оставям ви да доизпия моето кафе, да изпиете и вие вашето кафе, което сте направили. И да, до после. Включвам се след няколко часа и сега се прибрахме от Lidl и сега ще направя пица, но не каква да е пица, а не толкова вредна пица, като ще използваме лаваш и става наистина уникална. Повярвайте ми, направете си я, защото наистина ще ви хареса. Сега ще ви покажа какво ви е нужно за нея. Ние я хапваме доста често, тъй като ние много обичаме пица и наистина става уникална. Става като истинска пица, но не толкова вредна, както казах. Затова хайде да ви покажа съставките и да ви покажа как ще я направя. Направете и вие, няма да съжалявате. Така, имаме, това е моцарела, която съм нарязала на ето такива тънки резанчета. Имаме гъби, някаква шунка, ето такъв салам. Аз много харесвам за пица особено. Имаме царевица и малко листа от босилек. Ето това е нашия лаваш, който ние ползваме. Горе-долу 25 см е кръгчето. Сега първо ще намажа лаваша с ето този доматен сос, който е уникален, след което ще сложим малко от тази моцарела и отгоре слагам такава моцарела и запичам за кратко. Сега ще ви покажа. Така, след като съм сложила вече доматения сос, сега, както казах, ще сложим моцарела. Ето тази слагам по ето този начин. Слагам 4 парченца, след което отгоре слагам от ето тази моцарела. Ето така, съвсем малко.
колкото да се запече, след което отгоре ще сложим съставките на нашата пица. Сега слагам в фурната за малко. Така, вече сме готови, малко сме я запекли, след което слагаме всички други съставки, защото на тях не им трябва много време. Те са... това ми се разкъса, но няма проблем. Слагам го така. Слагам още. Слагам и малко гъби, ето така. След което ще сложа и малко царевица. Ето така. И за финал отново отгоре слагаме ето от тази моцарела. Малко, не много. Ето така. И сега запичаме отново във фурната за кратко. Така, вече пицата ни е готова и сега за финал слагаме така няколко листенца босилек. Аз много обичам, разбира се, вие може да слагате и да не слагате, зависи кой как иска, ако обичате сложете. И сме готови, сега ще направя и другите пици, но тях няма да ви ги снимам, направо ще ви снимам финалния резултат с всички пици, които ще направя. Ето така изглеждат всички пици, ето тук имаме тази с шунката, тази с салама и да. Изглеждат много добре и са много вкусни. Пробвайте и вие вкъщи. И кажете в коментар дали ви харесват. Добро утро! Тук ще ставам и разбира се съм в моето любимо място. Кафе, машината на кафе е за това. Не знам дали се вижда, надявам се да се. Ай, така ще бъде по-добре. Ето това е любимото ми кафе. Ако не сте го пробвали, пробвайте го, ако искате да пиете хубаво, качествено кафе. След малко ще се върна, защото просто ми трябват и двете ми ръце. Няма да повярвате какво ми се случи. Точно си направих кафето, седнах да го пия и то пада на земята. Ама нищо, направих си ново и си написах домашното. Като цяло направих нищо забавно и затова не съм ги снимала. Просто днешния ден ще бъде уикенд. Така. Сега измивам мивката, имам 2 чаши. И след което отивам на кафе с една приятелка. Това може би няма да го снимам. Да, след което отивам на училище отново, за да видим как сме се справили вчера. Имам търпение. И да, и тук имам някаква раничка ми излязла. Не знам от какво. Мисля да мажа с балсам за устни или не знам, и аз някакъв крем. Да, домивам си мивката и ще се виждаме отново. Сетих се, всъщност още вчера се сетих, но вчера нямах време да разгледам. Сетих се, че август месец с моят приятел сме кани на ден рожден ден, за който аз нямам тоалет. Мислех да си взема някаква рокля, защото по принцип се ходи с някакви панталони, някакви дънки, някакви такива. Ми се ходи с... Не, какво виждам от очите ми? Нали ви казах, че изпуснах кафето сутринта? Тук ще се обръщам настрани и виждам стената, която е цялата в кафе. Сега ще ви покажа. Можете ли да ми кажете как тук се е изцапало при положение, че аз изпуснах кафето ето тук? Просто не мога да разбера. Добре, ще го изчиста и се връщам. Да ви обясня за аутфита. Така, върнах се. Горе-долу се поуправи. Ще видя какво ще го правя. Не го изчистих напълно, защото просто стената да се изчисти. Добре, все тая. Да, за какво говорех? За рокля. Да, искам да си взема някаква рокля, защото се ходя с дънки, с панталони и искам да съм по-момиче, ако мога така да го кажа. Не, че с панталон като ходя не съм момиче, напротив. Според мен даже е много стилно да с панталон. Но аз 90% от случаите съм така и този път искам малко да разнообразя, затова ще си взема някаква рокля. Но просто трябва да разгледам някакви сайтове, като си нямам идея откъде да я взема. По принцип най-често пазарувам от Zara, но в момента в Zara нещо просто не мога да си харесам нищо, затова ще разгледам и други сайтове. Искам да е някакъв български бранд, за да подкрепям, защото знам, че е хубаво да подкрепяме българското, но ако не си харесам нищо там, ще съм принудена просто да разгледам About You, Answear и така. Затова ви оставям да разгледам
И трябва да излизам след малко, както ви казах, ще ходя на кафе. И после се виждаме отново. И най-вероятно днес ще завърша този влог. Защото вече снимам няколко дни, 3 или 4. До после. Вече съм на път за училище. Почти съм тук. Малко ще се забързам. Пихме кафе, поговорихме си малко и сега отивам. Днес адска жега. Аз съм си взела свичер. Ама май направих грешка, защото не погледнах прогнозата. Надявам се следващите дни да не е толкова, защото просто не може да се диша. Някаква адска суха жега е. И така. Сега ви оставям, защото ще се забързам малко. И най-вероятно ще се включи след училище. До после. Току-що се прибрах. Преди сигурно 10 минути съм си сипала една газирана вода. Като сега ви напомням да си пивате вода, защото е важно лятото. Прибрах си, просто нямах сила, защото нещо много се изморих днеска. Правихме някакви проекти в час и ни дадоха резултатите от вчерашния тест. И всъщност съм се справила доста добре. Аз не очаквах дори. На писането имам пълен брой точки, на четене имам пълен брой точки, а на слушането имам с 3 по-надолу, което всъщност не е проблем, защото все пак 3 това не е нищо. Но да, от общо 30 точки аз имам 27, като това е много добре. И да, много съм доволна от себе си и сега вече ще си чилвам малко по-спокойно, защото много се натоварих с този тест. Аз мислех, че няма да имаме. То се оказа преди ваканцията и да. Ама няма проблем, важното, че сме го направили. Сега малко ще си почина, ще пия после едно кафе. Моят приятел ще си дойде и ще видим какво ще правим. Аз мислех днеска да завърша този влог, ама ще видим, ако ходя на фитнес, мога да ви снимам. Така че или ви казвам до после, или няма да има после. Супер сладък букет. Моят приятел, както винаги, ме зарадва. Много обичаме така да ми подарява цветя без причина. Мъже, подарявайте на жените си цветя без причина, защото това наистина ги прави щастливи. Наистина. Не знам дали се виждам, ама ако не ядете по този начин динята, значи просто не знаете как да я ядете. Това определено е уникално. Много ми се харесва диня. И сега ще правя вечеря, като май няма да ви я снимам. Ще ви я снимам в някой друг влог, за да си запазя това време. С тази друга моя идея за вечеря. А сега тук ще приключа този влог. Като много се радвам, че сте го изгледали, ако сте стигнали до тук. И ви благодаря. Благодаря ви за коментара, който ще ми оставите, разбира се. Ако ми оставите, ще ви отговоря, обещавам ви. Можете да ме последвате в социалните мрежи, много ще се радвам. Ако не ме последвате, все тая. И да, благодаря ви отново, че сте стигнали до тук. Черпя ви едно парче диня и до следващия влог. Благодаря ти.